Здравейте, уикенд е и макар, че ви благодаря, че отново сте пред екрана с стъпките към успеха, трябва да си признаем, че вече на всички много ни се ходи на море. Точно така е озаглавена и най-новата песен на Пламен Бонев. Преди да стигнем до морето и да се отдадем на горещи латино ритми обаче, ще проследим пътя на музиканта и актьора от родния му Чирпанта през целия свят буквално. След над 20 години живот и кариера зад граница, Пламен де ла Бона отново е в България, а днес и на гости в Канал 3. Добре дошъл, много ми е приятно. Добре заварила, Гери, на мен също. Ходи ти се на море, обаче определено. Първо в студиото на Стъпките към успеха направи съвсем скоро много свежо, лятно, готино парче. Имаш ли вече участие по морето? Да, имаме участие по морето. Всеки уикенд сме там. Представяме новото парче в клубове. Също така има доста висока гледаемост в YouTube. Тръгва по телевизионните канали също, така че... Признай си, че направи парчето, за да те канат на участие по морето. Да, определено. На всеки човек му се ходи на море и мисля, че е достатъчно с негативните новини. Исках просто един такъв слънчев проект да направя нещо, хората да се зарадват, да се усмихнат и да гледат по-позитивно на нещата. Започваш да се занимаваш с музика още на 11 години. Да. Ти всъщност си роден в Чирпан, но израстваш в Кърджали, доколкото знам. Да, роден съм в Чирпан, израснал съм в Кърджали, в моето училище Пет Корачов Славейков. Учителката по музика ме откри. Стана главен солист на училищния хор, след което последва такава групарска дейност до казармата. Така пообиколихме България с моята група Breakdown in the Head. След което... А група Диалог, аз прочетох първо, че на 15 години създаваш първата си група. Да, Breakdown in the Head, след което бях в казарма. В казармата беше доста тежко, скарах една година. И... все по-рядко срещам мъже, които са били в казарма. Как беше в казармата? Доста тежко беше, доста време прекарах заедно, караул през ден, но имах време да помисля върху живота си, приоритетите си и обещах на себе си, че ще се занимавам с музика до края на живота си. Направих това обещание, преместих се в Пловдив. Бях в Пловдивския университет, учих икономика, не знам защо, но това беше средство за мен да бъда там, в музикалния свят. Група Диалог ме намериха, станах вокална група Диалог. И така до 2000-та година бях в Пловдив, след което заминах за Лондон. Да, чакай, ти много така набързо минаваш, но всъщност защо, как дойде идеята да емигрираш? Аз винаги съм имал така една детска мечта да отида по света, да погледна. Аз не съм бил, примерно, икономически емигрант. Аз съм просто чисто бил воден от това вътрешно чувство и необходимост за приключение, което продължава да ме води до ден днешен. Да виждам нови неща, да черпя култура от света. Просто имам такъв интерес към света като цяло. Помниш ли началото в Лондон? Всъщност ти веднага ли започна там с музика да се занимаваш? Не. И там? Какво ти се беше налагало доста да работиш? Първото, което аз... Английския ми не беше добър. Започнах да работя като сервитьор. Бях 20 годишен, михчени. Работих в строителството. После следваше работа, която чуках от врата на врата и продавах ток и газ на непознати хора с моя развален английски, което ми помогна да усъвършенствам комуникационните си дарби, така да го нарека. И английски ми се оправи. Започнах да чета усилено много английски книги. Много сериозно исках да бъда перфектен с английския, така че доста усилия положих в тази насока. Но доста работи върших, такива сервитьорски, бармански, като всеки млад човек, нали, минаваш през различни професии. Записах се, учих счетоводство и контрол в Лондон. Не знам защо пак. След което, след 2-3 години, просто реших да се занимавам с основната цел, която съм в Лондон. Да се занимавам с музика и с филми. И така, Лондон доста такива работи трябваше да върша, за да си стъпя на краката, както се казва. В Лондон решаваш да учиш актьорско майсторство. Как дойде от мечтата за музикална кариера, изведнъж се прехвърляш? Еми, ние сме артисти. Той е цяла съвкупност. Така че мисля, че нещо, вътрешния ми импулс ме подведе в тази насока. Подведе. Ме накара да го направя, да го взема това решение. Учих 2 години актьорско майсторство, след което се намерих агент и започнах да се бутам.
това. Така, колко холивудски, намерих си агент. Е, без и агент факт, не става. Между другото си снимал с имена като Мат Деймън, Камерън Диас, да. Мадонна, Брат Пит. Още какво пропускам? Сапунки, сериали, Зелената зона. Запознали сте се с Брат Пит? Мен лично ме интересува. Не, това беше във филма World War Z, последният филм, който е за зомбитата, Световна война Z. И аз бях един от паникьосаните пътници в самолета, когато зомбитата превзеха самолета. Също така с Том Круз е много така интересно. Много, много добри впечатления на Том Круз. Бях професионалисти да. Ли са наистина? Абсолютни това професионалисти. Това са много големи имена в киното. Наистина. И излъчва така много позитивна, много хубава енергия. Много са приятни. Специално Том Круз, когато влезе в стаята, в която снимахме, той просто зари цялата стая. И аз бях тогава... Той е доста възрастен, доста по-голям от мен. Но ми направи впечатление колко младолик. Той беше около 50 годишен тогава, когато го снима този филм «Мисията невъзможна 5». Той изглеждаше много младолик. Абе, просто не знам в Холивуд какви са тези неща, които взимат. Обаче, наистина... Е, какво ти не разбрали за толкова време? Не мога да ги питам такива неща, с какви витамини се дозирате и такива неща. Но ми направи такова уникално впечатление. Също така с Камерън Диас седяхме на една маса. И беше доста слабичка, след което ми беше казано, че тя е веганка, вегетарианка. А вярно ли е, че когато Камерън Диас се храни, не позволявала никой да я гледа? Не точно. Когато снимаме сцената, бяхме предупредени не от нея, а от режисьорския екип. Когато между сцените, да. Нали, между катовете има пренагласане на камерите, не е хубаво да... Защото тя е звезда и един човек да, какво би направил? Вторачва се в нея, а това е разконцентрира по някакъв начин според режисьорския екип и мисля, че имат право. Не е професионално да се взираш или да ходиш да взимаш автографии или да се снимаш с тях. Дай сега една снимка си направя на селфи. Защото не е кул. Разбираш, не е окей това нещо. А сега започнаха ли да, така, да се вторачват в теб? Ти стана известен най-вече покрай последното, което ти се случи. Беше финалист в Гласа на България. Един голям успех. Да, няма вторачване. Има директно, много си готин, много е яко. Има спиране на коли по светофари, сваляне на прозорци. Ей, пич, много си готин, много яко пееш. Поздравявате. И мен това ме радва. Значи това, което правя, има смисъл. Това, което правя, хората ме ценят. И мен това ме зарежда, за да продължавам да правя такива неща в бъдеще. Преди обаче Гласа на България, ти всъщност женеш големи успехи в Гласът на Финландия. Стигаш там също до финал. Да, също в Гласът на Финландия беше, но в България е доста по отзива, може би защото съм си на собствена земя. Тук е абсолютна лудница. Просто всеки ден има много позитивен. Аз ще да те питам, това пък не е ли един вид, ти вече си бил успешен зад граница? Защо се връщаш в България да се доказваш и тук? Обикновено родните артисти искат да пробият навън. Гери, ти обратното. Не го правя да се доказвам, аз го правя, защото съм това, което съм. Аз имам нужда от този адреналин. Между Гласа на Финландия и Гласа на България аз имах един такъв период, в който започнах така по-усилено да работя по кораби и бях влезнал в една така рутина, в която започнах да губя артиста в себе си. Нали, аз пеех всяка вечер, обаче нямаше го, претръпнах по някакъв начин. Не знаеш, като овладееш едно ниво и искаш да опиташ нещо различно. И бях влезнал в една така рутина, предполагам това се случва във всяка една професия. Човек има нужда да експериментира, да опитва нови неща, за да жегне, за да пипне този вътрешен огън, да пусне този електрически импулс, за да могат да се случват нещата на метафизическо ниво. Просто трябва да се случват неща и трябва да правиш неща, защото това е енергия, ние сме енергия, ти си батерия, аз съм батерия. Трябва да има водовъртеж, трябва да има въртележка на енергията, да се случват. Аз имам нужда от този адреналин. И това е една от причините аз да влеза в Гласа на България. И вече вторично идва факта, че искам да се популяризирам в България, разбира се. Но като цяло аз имам нужда да се случват неща. Иначе заленявам и енергията ми започва да заленява. И това се отразява в творчеството ми. Да, трябва си вдъхновение. Сам спомена круизите. Благодарение на тях ли обиколи толкова много места по света? Зрителите имат шанс да видят много снимки от къде ли не?
Значи тази снимка в момента, тя е от зелената зона с Мат Деймън. Да. Това е от Лос-Анджелес, от, както виждате, Санта Моника. Корабите бяха част от цялото мое пътуване. Моите подвизи в Лос-Анджелес и Китай, и Северна Африка, и Испания, и Европа. Това просто винаги исках да го правя. За мен в моята представа успешен музикант беше този музикант, който го търсят от цял свят. Просто дете така съм закърмен. И винаги в моите най-дръзки детски мечти съм си мечтал, че ще пътувам по света, ще бъда настаняван на хубави места, ще опитвам местни гозби, ще опитвам от културата. И къде най-много ти харесва? Разкажи. Това е много, много, много сложен въпрос. Последната зима прекарах в Тайланд. Последната зима, 2019-та, беше уникално място. Азия е уникално място, беше като рай. Просто самата енергия във въздуха, те знаят, че са най-голямата будистка там. Да, всички да. Са будисти. И ми направи впечатление колко как будизма е превзел човешките взаимоотношения. Там не се вика, всички са усмихнати и с едни блага усмивка те обслужат, дори когато се здънят. Извинявайте, много са, нали, дължи. Това не е ли лицемерно според теб? Не, защото... Значи ли вярва, че те стигнали наистина до това? Мисля, че това е ми от цялата култура. Те са възпитани по този начин. Примерно, във всеко едно заведение има малък параклис на Буда, в където се правят преношения. Имаш плодове, зеленчуци, палеца, клечки, вода. Като знак на благодарност за плодородие и за успех. Било то здравословен успех, било то финансов успех. И всяка една къща си има такива малки параклисчета, което е много хубаво. Даже ходихме по едни много диви острови, пълни с много кучета. Като ти казвам, аз с едни моторчета обикалях самичък из джунглите, ходих да експериментирам, да гледам какво се случва в дълбоката джунгла. И имаше един момент, в който попаднах на една поляна с сигурно 25 големи кучета бяха налягали по поляната и си викам си, ако скочат, направо ще ме свалят от тоя 125 кубиково малко моторче, ще ме бутна на земята направо. Ти кучетата са придобили будистки менталитет. Там кучетата не лаят. Всички са едни благородни, едни седят си по полянките. Няма абсолютно никакво напрежение. А ако трябва да сравниш менталитета с български, въобще според теб на какво ниво е шоу-бизнеса в България? Доколкото разбирам, ти искаш да се доразвиваш тук у нас. Всичко е някакъв баланс. Като ги сложа на везните, нещата в момента тежат в посока България. Когато напуснах България 2000-та година, нямаше такъв бизнес. Сега има шоу-бизнес в България, колкото и да се опитва да ни каже, че няма. Има шоу-бизнес в България, защото аз съм в позиция, в която мога да кажа преди и след. Защото... И музикален, и доста музикален, филми. И филми добри... и имаш ли предложение, например, за някой филм, освен... Сега в момента работя върху един филм, но работя върху музиката върху този филм и преговаряме за бъдещен филм, пак да имам някакви такива участия. Имаме някакви такива заченки на преговори с две-три места, но за момента още са преговори, защото аз бях изцяло концентриран тази година в Гласът на България и в тази новата песен «Ходим си на море». Този продукт исках да стане точно по този начин, точно да съвпадне, когато свършва финала, за да има импакт и да се получи много добре, защото след тази пандемия и негативна обстановка, мисля, че хората имат нужда от нещо такова, така, да. Което да им се даде. Ако трябва сам да определиш най-големия си успех, какво ще кажеш? Най-големият успех мой е, че въпреки всичките трудности, през което преминах, нищо не успя да изтрие усмивката от лицето ми и позитивизма от живота ми. Аз се възпитах да бъда позитивен, истински позитивен, без значение каква ситуация и да бъда щастлив в каквато и ситуация ме поставиш. Аз винаги ще мога да извлека. Мисля, че това е моята лична заслуга към мен себе си и факта, че това се отразява в животите на хората, които имат, с които се срещам, всеки ден ми дава потвърждение, че този подход и метод на живеене е много прав, защото аз обогатявам по мой си начин живота на хората около мен. А това да даваш нещо е най-хубавото нещо.
Това е една страхотна философия. Много ти благодаря за това интервю. Пожелавам ти наистина много бъдещи успехи за напред. Не само в България, да продължаваш и навън да успяваш. Благодаря ви, обичайте се. Нека бъдем по-добри хора. България е уникално място. Имаме си всичко. Имаме уникална история, уникална кухня, Балкани, морета. Всичко е прекрасно. Има тежка ситуация, но с усмивка и с любов всичко ще премине. Завършваме така. След тези не стъпки, а цяло пътешествие към успеха на Пламен, се разделяме до следващия път. Пожелаваме ви приятен ден с програмата на Канал 3.